Професор Александър Маринов е тук при мен. Здравейте, професоре. Отдавна ви очакваме тук в студиото и като бивш председател на стратегическия съвет при президента Румен Радев и като негов съветник, но и като политолог. И за това първия ми въпрос към вас е как изглежда политическата картина от президентството посока Народно събрание и Министерски съвет към днешна дата. Усмихвам се, защото то вече и да се ядосваме, и да не се ядосваме, че няма стабилност в тази държава. Очевидно няма да помогне. По-добре с усмивка. Не знам как изглежда от към президентството. Мога да ви кажа как изглежда от към Софийския университет. Добре. А, Приемам забележката. И все пак в контекста разбира се на... От една точка на ролята на президента, на президента. тя е ясно очертана в тази ситуация. С героичните усилия на а, тримата партньори променили конституцията, сега кашата е още по-голяма. Честно казано, с любопитство очаквам да видя как ще се развият нещата около този експеримент със служебното правителство, тъй като колкото и ще да приемаме, че в България всичко е възможно, смятам, че вече практически няма как да се избегнат предсрочните избори. След всичко, което се изговори и направи през последните това ви е прогнозата по-скоро? Пази се прогнози, защото много колеги станаха зарезило тук. Вие си спомняте какви клетви бяха, какви твърди предвиждания, че ще си изкарат целия мандат или поне до а, изборите в Америка и някакви такива сакрални дати. Така че човек трябва да се пази, с, пази от прогнози в, това, в тази ненормална, луда ситуация. Но вече виждаме, че а, те си поставят неизпълними условия, утиматуми, обижат се Uh -huh. uh, все пак... Uh... Записи се пускат сутринта в Здравей България. Деница Сачева пусна един запис на Сен Василе. Е, той запис е стар. Това е още от да, припомни... Защото uh, 9 месеца го забравиха много удобно. Какво се говорише в този запис. Аз винаги ги съм твърдял, че този запис има изключително uh, важно символно значение в българската политика. А uh именно? -huh. Uh -huh. Така и така го тръгнахме по този запис. Просто си изясни какъв е менталитета на най-голяма част от е, хората, които претендират да управляват България. А в същото време, другите, които влязаха в тях с партньорство, с пълното съзнание за техните намерения, го направиха. И сега се обвиняват и се оправдават. Също сега цялата, е, цялото това представление е кой да изглежда по-виновен. Гледах а, б, сутринта и вчера всички изявления сутринта в а, нашия сутрешен блок. Визирам а, блока на нова при Виктори Мира Даница Сачева. Наистина сякаш и, и Асен Василев с нощи, което обяви, че а, би се извинил като жен, като, на Мария Габриел като жена, но не и като политик. А, преговорите сякаш ги отхвърлят вече. Тоест целта на двете страни е кой ще натрупа повече политически дивиденти в този сблъсък, с идеята, че се отива при всички положения на избори и умишлено за пред хората избирателите се поставя фасадата еми ще видим сега, може пък да вземем завоя и да отидем отново на преговори. Според мен това не е за пред е, българското общество. Защото българското общество е съвършено наясно. Имате едни малки, сравнително вече малки групи твърди избиратели, за тях е все едно. Те си знаят, те си имат позиция, другия е виновен и точка. Това е по-скоро някакъв спектакъл за пред а, външния фактор, пред както го наричаме посолството. М това е причината, че всички са много отговорни, разбира се евроатлантици, обаче не може повече. И всъщност посланието е, че всъщност ние сме истинските евроатлантици и дайте сега да направим и избори, да ги махнем тези, които не са истински евроатлантици, тогава ние ще направим едно, ама на истиня, истинско евроатлантическо управление. Това е горе-долу да Добре, хипотезата отиваме на избори. Отиваме на избори и какво се случва според вас? Защото социолозите а, прогнозират а, общо взето дежавю. А, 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 още от същото на практика. Не... Но, как, както знаете, да, аз съм по образование социолог и много дълги години съм се занимавал с социология и а, честно казано не мога да проумея някои от а, данните, особено от интерпретациите на колегите. Аз лично смятам, че а, днешния, сегашния парламент няма да се възпроизведе в този вид. Няма да е същата конфигурация и да е да е разпределение. На... Със сигурност няма да има същите възможности за а, сглобяване или за формиране на управляващо мнозинство. Казвам това дори при положение, че не се появи а, до юни или до юли нов а, играч. А ако се появи, ли? тогава да. става вече Още непредсказуем. интересно за вас. Добре? Може да са нови, не един нов. Да, да, да. да, да. А, ще стигнем и до там. Въпросът е, можем ли да влезем в конкретика? Кой ще излезе губещ след едни следващи избори? ППДБ или ГЕРБ СДС? Защото до момента социологията показва, че ГЕРБ СДС оглавява класацията на доверие на хората. След тях са с около 5-6, някъде 7% разлика по-малко. ППДБ. И тук наистина сблъсъка ще даде равносметката. Кой на практика ще изгуби от този сблъсък? Герб сякаш са по-уверени в М -м -м. идеята за избори. Обективно погледното Герб имат приемущество от гледна точка на общата си кондиция, въобще на а, природата си като партия, която е изградена, има организационни структури, има лобита по места, а, има мощна и а, стабилна, устойчива все още клиентела. А, ППДБ са в насипно състояние и те нищо не направиха да го променят. Но има един предварителен въпрос, който е много важен, който между другото вие споменахте социолозите, но те избягват, повечето тях избягват да го коментират. Каква ще е изборната активност? Колко хора ще участват? Кои хора ще участват? Как ще реагират тези, които до сега бяха отвратени, отчуждени? Въобще не е ясно това нещо. Защо? И този процент може да нарасне между другото. Може да нарасне, обаче може да стане така, че появата на един нов, дори включително, не особено впечатляващ субект. Да убере. Да изведнъж да засмучи процент. един много силен наказателен. вод. това не е изключено. Мен за мен е много странно, че тази хипотеза не се изследва. Защо според или, може вас? не може не се вижда, вижда, да се не не се вижда а, конкретен политически субект нов, който да предизвика вниманието и интереса или. А има някаква умисъл в това да не се обръща внимание в момента на нещо ново, което се появява? Ами, вие знаете, че в българската политика има практика, това разбира се струва пари, да трябва да се плати, когато изведнъж започват в допитванията да посочват някакво несъществуващо още формирование. Угу. И то изведнъж почва да набира скорост. В други случаи пък не се посочва. Това не е случайно. Това има своята логика, бих казал пазарна логика. А, но имам предвид, че има а, големи ниши а, във всички а, условно и наричаме части на политическия спектър, защото те са, вече условно се различават. А, там има хора, които вече са се обозначили, макар и като индивиди или като малки групи от хора. Никой не може да каже сега, че особено при избори 2 в 1, няма да се пробват мнозина, такива нови, на които ние няма да знам предварително Какви, какъв е тяхния потенциал, тъй като никой не ги е поручил. Има такива, ага. има а, лица, които са а, достатъчно известни а, в различни с, с, м, части на спектъра, да кажем, консервативни, пробизнес, патриотични и така нататък, млади и сравнително. Има и микс от всички тези неща, които казахте. Има, има, това има хора, много, които а, не са много абсолютно движени. неизвестни. Да. Не са абсолютно неизвестни. Uh, появяват се в медии, водят... Но смятате ли, че тези два месеца, образно казано, защото имаме няколко хипотези за избори, коментирахме го по-рано с Александър Андреев и с Цветелина Пенева. Uh, две в едно, юни месец, началото на юни, и другия вариант е поради член 99, конституцията, мандатите, този период, който все още имаме, uh, трябва да извървим, не все още имаме, а трябва по конституция да извървим и ще извървим, а да се измести, например, за началото на юли един такъв предсрочен парламентарен год. Тоест, два-три месеца достатъчни ще бъдат според вас тези непознати политически субекти, дали един, два или повече, да мобилизират такъв голям заряд. Има такива прецеденти и в България, и извън България. 10 на времето, преди десетина години, по такъв начин изведнъж избухна. Партията по Демос. Тя беше учредена през януари, в края на януари. На изборите през май за Европейски парламент кара 5 евродепутати. Е, България не е Испания, разбира се. Искам да кажа, че при нормални обстоятелства, при стабилно състояние на партийно-политическата система, вероятността това да се случи е малка. Но при сегашния абсурд, при това непрекъснато напомпване на отвращение, на възмущение засилване на емоционалните, в известен смисъл дори и рационални реакции на най-малка част от хората, положението става трудно предвидимо. Пак не казвам, че това е гарантирано, но просто смятам, че следващите избори, особено ако са две в едно, а те най-вероятно ще бъдат ако не в, един и същи, в една и съща дата, те ще бъдат с много малка разлика. Това също подлежи на анализ какви ще са последиците. Но аз мятам, че тези избори ще бъдат едни от най-трудните за а, изследване и предвиждане в а, последните 30 години. Те първа ще видим, да, ако стигнем до там. Вашата прогноза само обобщаваме, че по-скоро вървим към предсрочни парламентарни избори, отколкото към преговори, които да а, случат ротацията. А, ще видим и те първа какво ще ни кажат като категоричен отговор. Ще кажа с едно изречение да. само. А, няма абсолютно никакво значение дали ще се разберат или не. И да се разберат, този спазъм ще се възпроизведе след един месец или след два месеца, така че. Все по-често чуваме такива анализи. Между другото, че дори да има ротация, това правителство няма да издържи плана за цял мандат, какъвто чуваме <с. според документите, които Може. искаха да разписват. Сега, професор, да стигнем и до същината, защото Вие в няколко интервюта говорихте вече за един потенциален. Политически субект, който е вързан с президент Румен Радев, но не е в буквален смисъл, защото по, по конституция президент трябва да е партия, а по-скоро да е формация, която получава образно казано, подкрепата на президента и има неговите възгледи по различни теми. Избухна запазване на марката името Движение 3 март, регистрирано през Весела Лечева, и от тогава някакси темата спихна, образно казано, в медийното пространство. Какво се случва сега? Ще става ли това партия или няма да става? Изобщо гледа ли са в посока наистина на такава президентска а, партия? Аз не мога да кажа дали това ще стане или няма да стане. Аз общо взето изчерпах а, своето участие с приключването на подписката за референдума. Тогава имаше условия, имаше много мощно и масово желание на хората да се самоорганизират. Почертавам, аз никога не съм говорил, за възникване на политическа партия. А за възникване на едно гражданско неправителствено образование, едно, едно доздружение, което може да има много повече и по-разнообразни функции, отколкото една политическа партия. Ако не и се добавил... в радиото в радиофокус едно интервю ваше чето, където допускате, че е възможно от такова гражданско движение да, е това да прерасне в партиян субект. Възможно е, но аз лично съм смятал и това съм го uh -huh. казвал, че дори да възникне някаква партия, която тук бих добавил нещо много важно към това, което казах. Партия, която не просто е, да кажем така, подкрепена от президента, а партия, която подкрепя президента. Защото не е важно само президента да О, подкрепи да. някога, важно е да има масово движение, което се бори не само и не толкова за една личност, колкото за принципите, целите, за този стил на поведение, който Румен Радев наложи през последните 7 години. Това са нюанси, които не бива да се подценяват. Значи не е важно някой да иска да води, важно е някой да иска да го следва и то не просто да го следва сляпо, а да го следва като една организирана сила, която едновременно е лоялна на принципите и в същото време си поставя високи цели. Така че имаше такава възможност, имаше такива настроения, това беше много висока вълна, много висока вълна, тя наистина изигра решаващата роля да се откажат от опитите. Изпуснали са момента, обаче, извинявайте, че ви Смятам, потъсна. че а, вълната, свързана с референдума за 3 марта, е приключила. Няма такава. От тук нататъка може да има други явления, други начинания, други поводи, може би не, и не по-малко важни. Освен това, аз винаги съм смятал, че 3 март, като национален символ, не е подходящ за име на политическа партия. На гражданско сдружение, на някакво на неправителство на начинания, Да. Но за партия според мен не е подходящо. Гледам, че вече минава 10 и трябва да отидем към новините. Само искам да, да обобщим, разбира се, не в буквален смисъл, защото няма и да ми отговорите на този въпрос, но стои ли все още на масата някакъв такъв вариант за а, субект политически, хем в подкрепа на президента, хем обаче с подкрепата на президента. Възможен ли е такъв? И то в рамките на тези тук на близки месеци, в които си говорим, че може да се появят няколко, един, два или три такива субекта и да оберат онзи голям процент негласуващи. Вие започнахте с въпроса как изглеждат нещата от към президентството. Аз не мога да ви кажа как изглеждат, как стои този въпрос от към президентството. Дайте ми тогава отговор Но аз през аз ще ви кажа как, как изглежда това от а, гледната точка на много хора, които разсъждават като мене. А, много хора смятат, че такава формация, основана на такива принципи не само трябва, не само може, трябва и ще се появи. По един или друг начин. Тук вече не, не можем еднозначно да обвързваме се. Не трябва, а или... ще се появи категорично. Абсолютно съм убеден и това не зависи от желанието на друг човек. Това е просто обществена тенденция. Това е огромен брой, това са половината български избиратели практически са непредставени, една голяма част от тях въобще не са апатични. Те отиват до урните и гласуват с против всички, всички тези. Билитър... Това нещо ще намер, тази енергия ще намери. Били търси обаче президента Роман Радев асоцииране с политическа формация, тъй като той може би се опари до някаква и с ППДБ в началото. Асен Василев и Кирил Петков му бяха служебни министри. Той, хайде да не го каже поощри, но ги поздрави за това, че влизат в активната политика с нещо ново като, като формация, след това изведнъж ще получи невероятен раз... разрив на тези взаимоотношения. А... Той ще търси ли президента, според вас? Не мога да ви кажа какво ще бъде президента. Нито, а... нито мога да говоря от негово име, нито знам. Той ще реши. Той е вече заявявал много като пъти. Като политолог че, ако... ви питам. Че ако реши, не мога да преценя. Не мога да дам mm -hmm. такава прогноза. Аз мога да дам прогноза за процесите в обществото че има нужда от нещо такова. Има потенциал, Но около президента, който... президента или няма значение дали около президента или извън президентската институция? Като президента като, покриване... като фигура, така... като идея, като послание, по един или друг начин има най-голям шанс. Той е най-припознат, той е най-уважаван, той е най-авторитетен. Докато е президент обаче, защото сме виждали други президенти, които след това правят... А, Аз въобще не бих разсъждавал за хоризонт след две години, защото времето е толкова сложно и динамично. Никой не може да каже какво ще е след две години. Съгласна с това. Но взлаз, тук, да? а, така Тай. ще се изразя. А, нещо ще се появи или някои неща ще се появат а, било около президента, било не около президента. Това вече не може да бъде увързано само с една личност. Колкото и тя да е важна, колкото тя да е влиятелна, да, това е най-логичният най и може би най-добрият вариант. Но понякога не се осъществяват и най-добрите варианти. Благодаря ви, професора, за този разговор. За съжаление, ни свърши времето, но ще ви очаквам отново в нашето студио. Тепърва ще видим, между другото... Знаете при какви условия, само че. Какви? А, за столчето. Ще не са ви удобни столчета. За добре да кажем нашите зрители, че ще си помислят нещо, кой знае какво. А, за а, а, а. в студиото да. А, сега само да обменем и още нещо, понеже вчера с конституционалисти говорихме, че а, президента няма лост и инструментариум в конституцията, с, да, с който да пришпори а, депутатите бързо да гласуват предложения кабинет и предложения министър-председател, за да пристъпи към втори мандат, евентуално ако се отхвърлят това предложение с първия мандат. Допускате ли, че може да има обаче политически призив? Защото конституционалисти казах, може просто да призове по-бързо да си свършат работата и да гледат към конституцията, която изисква връчване на втори мандат и на третия евентуално след. Предвид тази изключително неприятна, така, злепоставаща институциите ситуация, това би било най-разумното поведение. Всяко бавене, Утежнява положението не само на конкретните замесени политически фактори, но още повече разрушава доверието в демократичните институции. Така че аз не изключвам това. Е възможно той да призове. Още повече, че в случая а, виждаме, че всеки изминат час, те се повече се намразват, обиждат. Остава само да се сбият, да, да, тази сутрин също беше потвърдено това. Хична е добра комуникацията. Пускат се ни стари записи, спом... Спом... коментирахме го в началото на нашия разговор. А, след малко, уважаеми зрители, Бойко Борисов също е говорил в а, коларите на парламента. Обобщено казано а, правителство извън първия мандат, т.е. с чужд мандат, ГЕРБ няма да подкрепят а, с две думи, новините сега обаче, и после ще погледнем в детайли на всички изговорени. do me do momento